Нека започнем с сваляне на копие на инсталационния диск на Mint Linux. Отиваме на www.linuxmint.com. Кликаме на Download и избираме 64-бит версията на Cinnamon варианта. Той е най-близък на външен вид до Windows и ще направи преминаването към Linux по-лесно. От този списък избирате най-близката до вас държава. Ако сте в България, натиснете на адреса до българското знаме. Това ще стартира свалянето на файл с размер около 900 МБ и разширение ISO. След като се свали този файл, ни трябва програма, с която да запишем виртуалния диск. Най-лесно е да отидете на www.freeisoburner.com и да натиснете на връзката за сваляне ето тук. Изчакайте няколко секунди или натиснете на Click Here, за да запазите програмата. Може дори направо да я стартирате. След като се стартира FreeISO натиснете на Open и изберете файлът, който свалихте от Linux Mint. Той най-вероятно се намира в Downloads. Изберете вашето устройство за записване на дискове, сложете празно DVD в него и натиснете Burn. Когато записването приключи, ще трябва да стартирате вашият компютър от новозаписаното DVD, за да тръгне инсталацията на Linux Mint. Консултирайте се с опътването на вашата данъплатка за необходимите стъпки. Тук е момента да ви препоръчаме да направите и копие на вашите документи. В следващите стъпки ще трябва да направим промени по твърдият ви диск, което може да доведе до загуба на данни. Вероятността е много малка, но винаги е добре да се направят копие на USB устройство или на DVD диск, когато се инсталира нова операционна система. Стартираме компютъра и при мен мога да натисна F12 и да избера DVD устройство с номер 3. Ако видите логото на Mint Linux, значи успешно сте стартирали инсталацията от DVD-то. След няколко секунди и няколко екрана по-късно, ще видите вашата мишка и Linux Mint ще се зареди. За да се стартира самата инсталация, натиснете два пъти на иконката Install Linux Mint. На първия екран можем да си изберем език за инсталиране. Ще си изберем български и натискаме продължаване. На следващия екран инсталаторът ни казва, че е добре да имаме поне 6,1 ГБ свободно място, както и връзка към интернет. Това не е необходимо, за да работи инсталацията, но е препоръчително. Натискаме продължаване и пристигаме на една от най-важните и може би най-трудни стъпки от инсталацията. Тук ще трябва да разделим твърдия диск на дялове, за да може да имаме едновременно Windows и Linux. Ако сте смели и не искате да имате повече Windows, може да изберете изчистване на диска и инсталиране на Linux Mint. Само имайте предвид, че това ще изтрие всичките ви данни и няма как да ги върнете обратно. Ние ще изберем последната опция и ще продължим към разделянето на диска. На този екран виждаме как моят диск в момента е изцяло зает от един дял тип FAT32. Избираме дялът и натискаме Change. В диалогът за редакция на дял трябва да въведем нов размер. В момента размерът е малко над 10 000 МБ. Ако си спомняте преди няколко стъпки, инсталаторът ни препоръча да имаме поне 6,1 ГБ свободно място. Това се равнява на малко над 6100 МБ. Затова ще сменя този размер на 4000. При вас най-вероятно тези цифри ще са доста по-големи. Вие може би ще имате 300, 400, може би и повече, хиляди мегабайта на вашия диск. Ако това е така, просто намалете размера с 40-50 хиляди. Това ще е напълно достатъчно за Linux. Натиснете ОК и инсталаторът ще попита дали сме сигурни и дали искаме да продължим. Ние сме направили копия на нашите важни документи, затова натискаме продължаване. След няколко секунди
Виждаме как нашия дял е вече с новата си големина и как имаме свободно място за Linux. Избираме свободното място и натискаме бутонът плюс, за да създадем нов дял. Сменяме типа на главен и мястото за монтиране на наклонена черта. За сега не се притеснявайте какво значат тези неща, в следващите епизоди ще ви стане по-ясно. Инсталаторът е въвел максималният размер на свободно място за новия дял, но ние трябва отново да го намалим. Размерът, с който ще го намалим, е равен на 2 пъти на вашата RAM памет. Ако не знаете колко е тя и няма кого да попитате, и ако сте заделили 40-50 хиляди мегабайта на предната стъпка, намалете размера с 4000. При мен паметта е 512 мегабайта, затова ще намаля размера с 1000. Това означава, че новият размер е 5700 мегабайта. Натискаме ОК и вече виждаме два дяла. Избираме наново свободното място и натискаме отново бутонът плюс. Аз ще сменя размерът тук на 1024, но вие може да оставите вашия на колкото е. Отново избираме главен тип на новия дял и че искаме да го използваме като виртуална памет. Натискаме ОК и след няколко секунди виждаме крайният вариант на нашия разделен диск. Натискаме инсталиране сега и преминаваме към леката част на инсталацията. Избираме си времева зона и натискаме продължаване. След това си избираме клавиатурна подредба, като аз предпочитам традиционната фонетична. Натискаме отново продължаване и стигаме до последният екран с въпроси. На него въвеждаме името, име на компютър, потребителското си име и паролата. За сега си изберете лесна парола, която да запомните. По-нататък ще си говорим за сигурни пароли и като цяло за сигурност на компютъра. Също така ви препоръчвам да изберете автоматично влизане в системата, докато се учите на Linux. След като сте въвели всичко, натиснете продължаване и инсталацията започва. Ако искате, може да разгледате презентацията, докато инсталацията върви. Ако искате повече детайли за това какво се случва, натиснете на триъгълничето ето тук. Този процес ще отнеме различно време при всеки, но когато приключи, ще видите ето този диалог. Когато натиснете рестартиране, изведете диска от вашето DVD устройство и при следващото стартиране на вашия компютър ще имате меню, чрез което може да изберете дали искате да стартирате Linux или Windows.